Естествено, една от най-достъпните но обещаващи спирали. Тази на Golden Rose Miracle Lash Ultra Black. Какво обещава тя? Екстремно удължаване и впечатляващ обем. Нова четка, която разделя прецизно всяка мигла. Дълбок, наситено черен туш за драматичен ефект. Формулата съдържа синтетичен юризов восък за обем и структура, глицерин и бутилен гликол за хидратация. Като цена може да намерите за 6-7 лева, аз я взех на 4,25. Дава добър обем, плътност и наситен черен цвят. Качеството е добро за ежедневна употреба, не се рони лесно. Бюджетна е. Недостатъци. Не е подходяща за чувствителни очи, тъй като има синтетични съставки. Следва тест за размазване. Носих я 7 часа и нямаше никакво размазване. А вие пробвали ли сте я и доволни ли сте от нея?